También su pelo es... ¡Au, chíteme! Добре дошли в четвъртото издание на Едва на Ви. Ха! Жалкото подобие на шоу, къде някой път ще правя вашето предизвикателство, което ме предизвикват да правя. Имам крема! Ай, стила, някой път ми се е снимал с телефона. Цо, трябва да правиш предизвикателство. Пак! Елена Червенкова ме предизвика да си измия зъбите. Не, няма как да ви го обясня по друг начин. Добре дошли! Днес ще ви науча как да си измиете зъбките. Как да си измием зъбките с цуро? Нещата, които ще ви трябват са... Паста за зъби. Yeah. Четка за зъби. Wow. Зъби. Ah. И чаша с вода. Yay. Първо навлажняваме четката за зъби на вода. Пак ще се такова. Така. След което... Слагаме малък слой от паста за зъби. Доста малък. Пак, пак, пак. Ага. Браво! Ага. Справяте се отлично! Нека не ви свиди. Все пак здравето е на първо място. Може да падне малко пяна, но ако обичате нещо, го оставете на свобода. Търкайте всяко отделно зъбченце. Казах да не се тревожи за тъс пяна. Но какво е това? Имате още пяна? Не бъдете светливи копеленца, използвайте я! Точно тъй. Браво! Yeah! Право на вас! Вие измихте зъбите си за цял месец! Вашият зъболекър ще гладува доста време. От нея в момента какво правя с живота си? Николай Цветанов каза, върти се докато се завия свят. Адриана Събутинова каза: изиграй мазен ключек. Аз по принцип много не спадам по теса. Трябваше и тук, дед се особам. Давай. Уже трябваше и това. Да. Садна ли са чин Томич? Давай. Ай, сега толкова се. Фаст ме предизвикаха да кажа, че обичам география, докато върша любимото ми нещо. Обичам география! Иван от моя клас ме предизвика да играя ча-ча в топчетата на кака. Те си не са на кака, защото обожавам да ги намеря и ще да ми откъсне краката, ако бях. Yeah. Защо може някой да ходи с такви обувки?
Теша ме предизвика. Обади се на някой приятел късно вечерта. Часа и 3. Звънях на буквално 10 човека. Никой не ми дига. Ще звъна на Здравко, да видя поне той дали ще ми дигне. И се съмнявам. Ай, чай. Ало? Какво правиш? Ай, сте, аз мисля, че спиш, брат. Мам, стара. Звънях на 50 човека, никой не дига. Дейба. Ай, ти правя видео. За едва ма не ви. Участваш, ай. Бай. Той този пак буди. Мам, стара. Кристина Петрова ме предизвика да се разбира едно лице в главата, обаче аз не съм тук три, за да се излагам пред вас и пред целия интернет и... Не на кили, маме! Strip Club. Стига толкова! Стига си горял! Just... На път към Нарния! Ти снима ли? Ще снимаш как няма снимаш! Ха-ха!